Не мога да повярвам какво се случва. Какво се случва? Дана, много ми е важно да ми кажеш какво си видяла. Моля те, много ми е важно. Майк, всичко стана толкова бързо. Искам да действаш много бързо и гледай някой да не те види. Джени беше разстроена. Тръгваше си от партито. Опитах се да я настигна в края на улицата. Видях мъж с една маска. Той я хвана и я бутна в багажника. Колата беше черна и последното нещо, което видях, беше как колата отпрашва. Не мога да повярвам какво се случва. Какво се случва? Джени, какво те забърках, Джени? Дана, отиваме към нас. Добре, но карай по-леко, моля те, успокой се! Помощ! Себастиан, искам да те попитам нещо. Кажи. Защо отвлякохме момичето? Виж сега, това, че ми бъркаш в джоба, не означава, че ми бъркаш в бизнеса, разбрали? Седни тук. Нещо за пиене искаш ли? Не, благодаря, аз спих. Добре, майка, ще се прибирам, че не съм се прибирала цяла вечер, а и нашите ще се притеснат. Добре, много ти благодаря, че беше с мен. Ако имаш новини, моля те, звънни ми, за да знам. Добре. Съм смотан. Ало? Майк, не се безпокой! Свързах се с много агенти, които работят по случая. Добре, моля те, държи ситуацията под контрол. Знаеш тя какво е за мен? Един от тях е доста добър хакер. И ще следи внимателно всички телефони обаждания. Ако има информация, ще ти се обадя веднага. Не се безпокой. Добре, чуваме се. Трябва малко да изляза, че тук ще откача сам. Ало, да идвам ли към вас? Да, идвай. Добре, идвам. Аре бе, до кога ще чакам бе? Чува ли си с шефа Себастиан? Все още не. Чакам обаждане. Знае ли си къде е момичето? Когато се чува с него, ще разбера къде. Но помни, че аз съм неговия. Доверен човек. И само на мен ще каже къде е крие момичето. И ти си доскоро при нас, така че стой мирен и слушай. Ходи купи цигари, че сме ги свършили. Добре.
Не мърдайте! Вие ли сте замесени, бе? Абе! Вие ли сте замесени, бе? А! Вие ли, бе? Яде телефон! Дай телефона! Кой е то, бе? Кой е то, бе? Кой е шефа, бе? Не е нормално да не вдига точно на мене. Нещо се случва. Защо ме отвлякохте? Защо? Спокойно, спокойно, не се защо? Бой. Защо? Не ме пипай, не ме пипай. Не се бой. Защо? Ще донеса нещо за хапване. И ще донеса нещо да се пробича, защото тук е много студено. Носи ти топла храна и чисти дрехи да се прооблечеш. Коя си ти? Какво искате от мене? Защо ме отвлякохте? И аз не знам какво се случва, но се успокой. Няма да ме върнете от тук. Ясен ли съм? Дай ми ключовете! Дай ми ключовете! Ало, намерете ли я? Идвам! Майк! Закъсня, агент Майк. Последни думи. Спаси ме.